смисъл за щата на музиката, специално за всички гости, за всички присъстващи и най-вече за много семейство, много здраве, щастие, много любов и много дечица да радват къщата. Thank you.
Thank you.
Живот не это моя жизнь.
zašto me krave živi. Zemlja diše i kraj mene, samo te neću da život nije dobro živi. Zašto me krave živi. Zemlja diše i kraj mene, samo te neću. Thank you.
Thank you.
всъщност наистина поздравя двамата си зрители. Дефиния момент и да казва да слушат повече за другите си, повече да ги слушат. Точно наистина за неговите двама зрители, Дефиния момент специално.
Thank you.